Здравейте, приятели! Днес в нашия офис дойде наш клиент и скъп приятел Мая Ананиева. И защо? Защото тя спечели нашия подарък от томболата. Как се чувстваш, Мая? Аз съм изключително радостна и щастлива, че в началото на месец юли получих този скъп за мен подарък. Една приятна, красива изненада, като печеливш, изтеглен в томболата на Сибирско здраве, и то в месеца, когато офиса в Плевен празнува своя рожден ден. За мен това е много топло, много красиво отношение към клиента на Сибирско здраве, и благодаря на моя личен консултант Лариса Василева за вниманието, за топлината.